see your voice when you sleep next to me. Здравейте! Аз съм Маги, това е моят трети блог, в който ще говорим за това как да се облечеш на първо излизане с момче. Така, спомнете за среща с момче, което е от 12 до 14 годишна възраст. Не обличайте прекалено официални неща, тъй като през това време момчетата не са много по официалността. Най-вероятно момчето ще бъде с анцук или три. Зависи. За целта вие можете да бъдете с клинче, с туника. Примерно, ето вижте моето облекло. Не изглежда много добре, но ако ме видите по-отблизо, може да свърши работа. Без значение. Аз съм с едно много сладко якенце. Не се вижда много добре. Червена туника и черен клин. Тъй като аз чакам да изляза с едни приятелки навън. Без значение, както бях тръгнала да казвам. Можете да бъдете с клинчи, туника, с дънки, някаква риска, примерно. Без значение, дънки и блуза, но не бъдете с анцук. Да. Така. Можете да бъдете и с различни роклички. Да не са прекалено къси, да не са прекалено дълги, да не са особено прилепнали. Рокли като рокли, ето вижте. Така, това е една от роклите, която аз имам. Аз имам много рокли, но сега съм избрала само 3 варианта. Роклите е хубава, но да. Но не е прекалено подходяща. Това е втория вариант. Роклите е по-хубава, като се види отблизо. Но аз лично бих избрала тази рокля. Много е хубаво, седи направо прекрасно. Ето. Така. Седи наистина добре, а и не е прекалено къса. Сега, тъй като искам да ви покажа още няколко неща, трябва да занимаваме и с гримът. Така. Не носете прекалено силен грим. Носете нещо от този сорт. Беше бърз план, а сега всяко едно нещо по-отделно. Така, първо ще започна с лаковете. Аз имам повече лакове, но тези съм ги изложила колкото, нали, така да се види. Така, за такива срещи с момчета от 12-14 годишна възраст, не трябва да сте прекалено натръфени. Това ще кажа, аз отделям доста време като огледалото. Все едно сте нарциси. Хубаво е да си нарцис, но не трябва да се прекалява. Така, ето няколко варианта за лак. Зависи какво ще облечете. Червеното не е особено за целта, затова него ще го премахнем. Черно ще кажа, че сте бунтар, но ако искате го сложете, така. Но и него ще премахнем. Лилавото, то е хубаво. Този цвят също. Розовото е прекалено детско. Така. Сега от вас зависи какво ще облечете. За всичко, което облечете, тези два цвята ще подхождат. Така, да минем към червилата. Глан за устни. Добра идея, но лесно се изяжда. От този вид червила също е добра идея, но той само ще придаде блясък, но не и обем. И не го премахваме. Така. Това вече наистина си струва. Това първо, че ще придаде 3D ефект. Второ, че прави устните наистина красиви и обемни. И трето, остава за през целия ден и е водоустойчиво. Може да се купи от различни парфюмерии. Фондютен. Наистина добър избор. Въпреки, че ако имате хубав тен, може да не го използвате. Въпреки, че фондютен е много подходящ за прикриване на пубертетски пъпки, също така и може да ви се даде прекрасен... Да, тен, да. Така. Парфюмите.
Парфюм може да изберете всякакъв, без значение какъв. Важното е да е наистина хубав. Не трябва да е прекалено насилен, не трябва и да е прекалено слаб. Изберете нещо, което наистина ви харесва. Това е моят парфюм, той е по Изхабен, но е от Франция, подарък ми е. И аз бих избрала него. Не е прекалено насилен. Наситен, да. Моля ви за очи. Това вече е лично по ваш избор, но аз бих си сложила, тъй като подчертава очите и би стояло много добре на синалки хора. Това беше от мен. Ще се видим следващия път. Чао!